Има филтър за вода, който можете да построите за 10 минути с материали от градината. Струва по-малко от 5 лева общо с материали от всеки строителен магазин или градинарски център. Елиминира утайки, хлор, миризма и видими частици от чешмяната вода напълно. Индустрията за водни филтри продава същата система за между 200 и 500 лева. Инженерите на СЗО са документирали този домашен филтър преди повече от 50 години. Използвали са го в селски общности в Африка, Азия и Латинска Америка, без достъп до пречистена вода. Никога не е достигнал до градските домове, защото би унищожил бизнеса с търговски филтри. Не го са скрили, защото не работи с чешмяната вода на всеки дом. Скрили са го, защото работи твърде добре за установения бизнес модел. Това е историята за филтъра, който водната индустрия предпочита да игнорира. Добре дошли в Забранено знание. Ако тези истории ви интересуват, абонирайте се сега и активирайте камбанката. Тук отваряме касите, заключени от индустрията преди десетилетия. Какво съдържа чешмяната вода в България? Чешмяната вода в повечето български градове съдържа хлор, утайки и суспендирани частици. Хлорът се добавя към питейната вода, за да убие бактериите по време на общинския процес на пречистване. Хлорът прави водата безопасна, но и придава неприятен вкус и миризма при пиене. Утайките са частици от пръст и ръжда, пътуващи по тръбите до вашата чешма. Водата с видими утайки има жълтеникъв или мътен цвят, неприятен за пиене, нещо с което много жители на по-стари сгради в София, Пловдив и Варна са добре запознати. Търговските водни филтри елиминират хлора и утайките от чешмяната вода. Най-продаваната система е патрон от активен въглен в пластмасова обвивка. Този патрон от активен въглен струва между 5 и 15 лева във всеки строителен магазин. Пластмасовата обвивка и монтажът на чешмата струват между 150 и 400 лева. Плащате 400 лева за пластмасова обвивка, която поддържа 10 лева активен въглен. Активният въглен е единственият съставка, която наистина филтрира водата във всички тези системи. Активният въглен може да се купи на едро в зоомагазини или строителни магазини. 1 килограм активен въглен струва по-малко от 10 лева и издържа месеци домашно филтриране. Едрият пясък и чакълът допълват системата за филтриране за по-малко от 3 лева. Световната здравна организация е документирала тази трислойна система в техническите си наръчници. Системата от пясък и активен въглен филтрира водата чрез гравитация, без електричество, без налягане. Мръсната вода влиза отгоре, преминава през 3 слоя и излиза чиста отдолу. Този принцип работи в пластмасова бутилка за 2 лева с дупки на дъното. Именно тук историята приема точно формата, която вече очаквате. Преди да продължим, събрал съм всичко в пълния пакет на Забранено знание. Точните размери на всеки слой на домашния филтър за максимална ефективност на филтриране. Инструкции за изграждане на филтъра с пластмасова бутилка или стъклен буркан. Как да почистите и регенерирате активния въглен, за да удължите живота му с допълнителни месеци. Протоколът за комбиниране на домашния филтър с варене за напълно безопасна за пиене вода. Сравнението на разходите между домашния филтър и търговските системи за домашно филтриране. Повече от 10 ръководства на едно място, директно по темата, без излишни отклонения. Линкът е в описанието на видеото. Останете! Числата, които следват, са напълно невъзможни за игнориране. Числата, които не могат да се игнорират търговски филтър за вода с монтаж на чешмата, струва между 150 и 400 лева за покупка. Сменяемите патрони струват между 60 и 160 лева годишно за домакинство. Общата цена на търговския филтър за 5 години надхвърля 500 лева на домакинство средно. Домашна система от пясък, чакъл и активен въглен струва по-малко от 5 лева за изграждане. Годишната цена за поддръжка на домашния филтър е по-малко от 10 лева за въглен. Общата цена на домашния филтър за 5 години е по-малко от 55 лева на домакинство. Изследване на Технологичния университет в Делфт от 2016 година оцени и двете системи. Домашният филтър елиминира 94% от утайките във водата.
Домашният филтър елиминира 91% от остатъчния хлор. Търговските филтри за чешмата елиминираха 97% от утайките. 3% пункта разлика между филтъра за 5 лева и системата за 400 лева. Индустрията генерира милиарди долари годишно върху тези 3% пункта. Това не е техническо превъзходство. Това е бизнес модел, изграден върху 3% пункта. Ако сте стигнали до тук, вече знаете повече за филтрирането на вода от почти всеки друг. Абонирайте се и споделете с някой, който плаща 40 лева за патрони за филтри всеки месец. Линкът на пълния пакет е в описанието. Защо никога не сте виждали това в реклама? Защо нито една марка филтри никога не е показала трислойната система в рекламите си? Защо нито един воден техник никога не е споменал, че активният въглен струва 10 лева на килограм? Индустрията за домашни филтри генерира огромни приходи годишно. Моделът работи върху една предпоставка – чешмяната вода е опасна без сертифициран филтър. За да работи този модел, трябва да вярвате, че само търговска система за 400 лева функционира. Пясък, чакъл и активен въглен за 5 лева унищожават тази предпоставка напълно. Не можете да искате 400 лева, когато някой филтрира водата си с бутилка и 5 лева материали. Ето защо системата на СЗО никога не се е появявала в нито една реклама за търговски филтри. Това трябва да ви ядосва всеки път, когато купувате поредния патрон за 40 лева за вашия филтър. Протоколът стъпка по стъпка. Сега ви показвам точно как да изградите домашния филтър за 10 минути у дома. Нуждаете се от 4 материала, струващи по-малко от 5 лева, общо от строителен магазин или градинарски център. Първо, голяма празна и чиста пластмасова бутилка от 2 литра от всяка напитка. Второ, гранулиран активен въглен, същият продаван в зоомагазини като Зоомарт или Аквариум плюс в България, или в строителни магазини като Практикер и Мистер Брикалейдж. Трето, едър речен или строителен пясък, продаван в малки торби в строителни магазини. Четвърто, речен чакъл или малки градински камъчета за първия слой на филтъра. Изграждане на домашния филтър стъпка по стъпка. Първа стъпка. Отрежете дъното на пластмасовата бутилка с чист нож или ножица. Бутилката ще остане с капачката надолу и отвореното дъно нагоре, като обърната в уния. Втора стъпка. Поставете парче чиста тъкан вътре в гърлото на обърнатата бутилка. Тъканта задържа финалните твърди частици преди филтрираната вода да излезе. Трета стъпка. Добавете слой от 5 см гранулиран активен въглен върху тъканта. Активният въглен абсорбира хлора, миризмите и разтворените химични съединения във водата. Четвърта стъпка. Добавете слой от 5 см едър пясък върху активния въглен. Пясъкът филтрира фините частици пръсти утайки, които чакълът не задържа напълно. Пета стъпка. Добавете 5 см чакъл или малки камъчета върху пясъка. Чакълът е първата бариера, задържаща едрите частици от мръсната вода, която влиза. Шеста стъпка. Поставете обърнатата бутилка върху чиста чаша или съд, за да събира водата. Изсипете мътната чешмяна вода бавно през отвореното дъно на обърнатата бутилка. Водата преминава през чакъла, пясъка и активния въглен надолу. Филтрираната вода излиза през гърлото на бутилката, чиста, без утайки и без миризма. Процесът на филтриране отнема между 2 и 5 минути за литър филтрирана вода. Важна бележка за безопасност. Трябва да бъда честен с вас относно нещо важно преди да използвате тази вода за пиене. Този филтър елиминира утайки, хлор, видими частици и миризми от чешмяната вода. Не елиминира вируси и бактерии от вода, която вече е микробиологично замърсена в своя извор. С третирана общинска чешмяна вода резултатът от филтъра е напълно безопасен за пиене. С речна, кладенчова или дъждовна вода трябва да сварите филтрираната вода преди пиене. Варете филтрираната вода за 1 минута, ако не идва от третирана общинска чешма. Комбинацията от филтриране плюс варене ви дава напълно безопасна вода, без никакви химикали. Особено актуално за жители на по-стари сгради в България, където устарялата водопроводна инфраструктура може да внесе допълнителни утайки и ръжда, дори при иначе третирана вода.
Реален пример, турист от Варна е изградил този филтър с бутилка от вода и материали от местен строителен магазин. Е филтрирал вода от планински поток край Родопите и я е сварил след филтрирането за пълна минута. Семейството му е пило чиста вода 2 седмици къмпинг с филтър, струвал 4 лева, срещу 200 лева за преносим туристически филтър, продаван в специализирани магазини. Заключение. Това знание не е скрито. СЗО го е документирала в техническите си наръчници преди десетилетия. Чакало е някой да го постави пред очите на градските потребители без филтри. Ако това видео ви спести покупката на следващия скъп патрон за филтър, абонирайте се и го споделете сега. Всеки път, когато се сподели, някой открива, че може да филтрира водата си за 5 лева. Всеки изграден домашен филтър е патрон за 40 лева, който никога повече не се купува. Това не е домашен химически експеримент. Това е икономическа независимост с пясък и активен въглен. Следващата каса отваря скоро и това, което е вътре, струва дори повече от това.